Първо ще ви покажа как се започва. Правим си една примка. Ето така. Около пръстите можем да завием. И после от примката издърпваме конеца. И се получи, ето, първата ни примка. Слагаме я на дясната кука. След това с показалеца и палеца хващаме ето по този начин двата края на конеца. Ето така. Минават, палеца и показалеца минават от долната страна на конците. С другите пръсти придържаме долната част на двата конеца. И сега започваме да правим следващите примки. С дясната ръка и дясната кука подпъхваме палеца и издърпваме задния конец и издърпваме. Ето и следващата примка е готова. Отново хващаме по същия начин двата конеца и с иглата промушваме покрай палеца и в същото време издърпваме конецът. Ето виждате ли как минава през примката, която правим с палеца, и после стягаме двата конеца. Отново показвам. Така. Захващаме задния конец, който е на показалеца, и издърпваме и се образува една примка. Ето така. Това е и следващия. Вече направихме 1, 2, 3, 4, 5 примки. Ето тук се виждат ясно. Така ще ги. 1, 2, 3, 4, 5 примки. Това са нашите готови примки. Ето така изглеждат от едната страна, а така изглеждат от другата страна. Това е лицевата страна на плетката, а това се нарича гръб на плетката. След това ще продължим. Ще направя още няколко примки. Ето така. Да станат 10, 9, 10. Така. Ето ги нашите 10 примки. И в следващия епизод ще ви покажа как се плетат опаковите примки. И така, до следващия път. Приятно плетене!